В Калофер отбелязаха 172 години от рождението на поета и революционер Христо Ботев. Официални гости на събитието бяха вице-президентът Илияна Йотова и вице-премиерът Марияна Николова. В словото си Йотова посочи, че за своите 28 години Ботев е променил историята и е написал едни от най-острите слова, които развенчават и усмиват. И едновременно с това сърцето си събра най-нежните думи за любимата, за майка си и най-гневните, за предателството, за малодушието, за всички онези, които отвръщат поглед от съдбините на българския народ. Само за 28 години Христо Ботев показа какво е да любиш и да мразиш силно, какво е да обичаш толкова много народа си, че да дадеш най-свидното – живота си, своя и на своите другари. Уважаеми калоферци, преди 172 години Христо Ботев се роди именно тук, в Калофер, и това никак не е случайно. Огънят на българското възраждане горя най-силно в китните подбалкански градчета, запален от Паисиевите страници, в името на един народ, който чакаше и се бореше за своята свобода, за своя суверенитет, за българщината. Именно тук, в този край на България, от калоферските родове, от карловските родове се роди българската нация, за да пребъде и до днес. В тази малка 28-годишна биография на Христо Ботев се събира всичко. Борбите за просвета, за българщина, за народност, десетилетия преди това, а и след това. И затова в тази биография на Христо Ботев няма място нито за блудолисци, нито за онези, които лесно се примиряват, нито за страхливци. В тази биография няма място нито за полуистини, за полугерои, за полувяра и полуидеали. Неговото перо за това беше безпощадно. Безпощадно към онези, които бяха срещу народа си, срещу потисниците и срещу поробителите. Честичко трябва да го прочитаме и днес. Помните ли онези думи на Христо Ботев, който написа той за братята журналисти и каза: «Хвалете, не бойте се, защото хваленето не иска нито хляб, нито топли обуща, а за лъжите мита не се плащат». Колко актуално звучат тези думи и днес, макар че са изречени и написани през далечната 1875 година. Уважаеми дами и господа, Христо Ботев беше от онези герои, от онези величави личности, чиято дейност и кратък живот беше посветен не само на национално-освободителното ни движение. Той беше сред онези малци, на които съдбата посочва с пръст и дарява с най-важното – да променят света наоколо. Затова, когато слезе и направи бунта на парахода Радецки и слезе заедно със своята чета в Балкана, сред пепелищата на току-що преминалото и подавено в кръв априлско въстание, той го направи в името на онази човеческа мисъл, която в неговите очи трябва да твори добро. И даде най-свидното – живота на себе си и на своите другари. Но представете ли си магията на този миг, в който слизат с българските униформи, с четническите униформи, вкусили от магията на свободата, макар и за няколко мига. Уважаеми дами и господа, днес, 172 години по-късно, имаме своя прочит за живота и делото на Христо Ботев. Дейците на националните ни революции създадоха българската нация. Направиха днес така, че да имаме своя държава, да се наричаме със самочувствие българи. Но трябва да прочитаме честичко тези страници, защото моя прочит днес е вяра в единението. Много кръв, с много кървави печати са подпечатани редица страници в дългата и трагична българска история. Но ако сме научили своя урок, то е, че успяваме винаги, когато сме рамо до рамо, когато сме заедно и когато сме единни.
Когато можем да се отърсим и да надвием омразата и самоцелното противопоставяне в разговора за бъдещето на България. Тогава, когато енергията надвива апатията. Тогава, когато можем да мислим положително за доброто, за развитието, за децата ни и не се примиряваме, а напротив, въставаме срещу стабилното примирение. Днес, уважаеми дами и господа, ние сме заедно и трябва да прочетем и най-важния урок на Христо Ботев. Да обичаме народа ни, да бъдем заедно с него и в добро, и в зло, и тогава, когато има нужда, и тогава, когато всички заедно да се радваме на успехите си, защото трябва да имаме самочувствието на българи. Ние стъпваме върху същата онази земя, която той стъпи, целуна и загина и ни я предаде в ръцете да я пазим и да имаме просперитет. Днес моята молитва е за душата на поета и революционера, а моята вяра е за бъдещето на България. Честито Богоявление, честит празник! Кметът на община Карлово Емил Кабаеванов отбеляза, че Ботев е духовен ориентир на българската нация. Роден преди 172 години на Рождество, роден със знак, знака да бъде месия, да бъде водач. Такава разностранна и вълнуваща личност рядко се ражда и затова поколения българи я помнят. Ние я величаем и се прекланяме пред нея. И нашата голяма отговорност, уважаеми госпожи и господа, да предадем нашето преклонение и величие на Ботев за идните поколения. Да им разкажем за Ботев. За Ботев поета, гениалния поет. За Ботев публициста. За Ботев учителя. За Ботев революционера и войводата. За Ботев политическия деец, начело на Българския централен революционен комитет. За Ботев, който жертва младия си живот за свободата на България. За Ботев, който казваше: юначество и великодушие, девиза, с който тръгва на оня велик поход от парахода Радецки до Врачанския Балкан. За Ботев, който казва: само с революция, незабавна, отчаяна народна революция, ще добием освобождението на България. И че делото за освобождението лежи на широките плещи на българския народ. Ботев, който ненавиждаше тесния национализъм и шовинизъм. Ботев, който говореше за Балканска федерация, за социална справедливост. Но и Ботев, който беше наясно с това, че народ, който не е готов да даде живота си за свободата, няма и как да я добие. Ето днес, 172 години след неговото рождение, ние сме тук, за да сведем глави, да отдадем почет, за да го помним винаги, защото заедно с всичко казано и написано за Ботев, ние не трябва да забравяме никога и това, че той обединяваше, обединява и ще обединява всички българи в нашите български духовни граници. Мизия, Тракия и Македония, от Черно море до Охрид и там, където има българи по целия свят. Поклон пред делото на великия Ботев. Да живее вечно паметта за него. Да живее България! Спътник са ни били в живота, страдания, бедност, чужбина. Но тях сме ни братски делили и пак ще ги делим двамина. Ще делим ни хорски укори, ще търпим и присме глупешки, ще търпим, но няма да охнем под никакви мъки човешки и глава ни няма да сложим пред страсти и светски кумири. Сърцата си вече казахме с печалните наши две лири.
Напред сега, с чувства и мисли, последната дялба да делим, да изпълним дума заветна на смерт, братко! На смерт дървим! В знак на дълбока почет и признателност пред паметника на Ботев бе поднесен гирлянд на славата.